втора част. На втора част от нашата рекова, някакви тук екичани, някакво става, всичко мреде цигани, майка ми газа, отиват на матч, тук полиция от всякъде, какво ти кажа, бате? И горе с дъна е там и тук е само цигани, е пълно срочно. Какво правиш, какво правиш, какво правиш? You know me! Аз съм топ гей! Кой ще победи? Ще бият аз. Кой ще бият такова матч? Майнц, Арсенал. А, брата, трудно съм три плана на Манчестър, бе. Ще ми изгуби си матча, брат. Аз ми кой, брат?